Нека заедно да разкрием кои са най-големите пластмасови замърсители у нас. За трета поредна година Международното движение «Освободи се от пластмасата» Break Free from Plastic призовава активисти да се включат в инициативата Brand Audit 2020 – одит на най-замърсяващите марки, произвеждащи пластмасови продукти и опаковки за еднократна употреба. У дома си и нямаш време за почиствания навън. Каним те да приемеш нашето предизвикателство и да направиш одит на марките вкъщи, ставайки част от над 10 000 доброволци. Защо? Ще помогнеш директно за съставянето на анализ на отпадъците, а това ще отвори дискусия за компаниите, чието пластмасови продукти и опаковки за еднократна употреба допринасят най-много за повсеместното пластмасово замърсяване. Как? Събирай! В продължение на една седмица събирай пластмасовите продукти и опаковки за еднократна употреба, които изхвърляш у дома. Сортирай и опиши! Разпечатай формуляра за данни и използвай визуалния помощник от уебсайта на За земята. Раздели събраните отпадъци според предназначението им – опаковка, продукти за лична хигиена, цигарени угарки и така нататък. Запиши информацията за всеки отпадък в формуляра за данни – марката, най-видимият надпис върху опаковката, вида пластмаса, търси номерче, оградено от гонещи се три стрелки, еднослоен или многослоен продукт. Например, кутиите за мляко, както и така наречените картонени чашки за кафе, са многослойни. Важно! Ако имаш еднакви изделия от една марка, опиши ги само веднъж, но не забравяй да споменеш бройката. Изпрати данните си до световната база данни на Break Free from Plastic. Ако владееш английски език, използвай приложението Trash Blitz. Апликацията е удобна за количества до 1-2 чувала. Ако имаш между 2 и 5 чувала, използвай онлайн формуляра на уебсайта на Международното движение. Внимание! Ако имаш повече от 60 събрани отпадъци, пиши ни да ти изпратим специален екселски файл, а може и да ни изпратиш снимка или попълнен български формуляр за данни. Сподели резултатите, какви са твоите впечатления, изводи и послания след предизвикателството. Може да споделиш чрез кратко видео до 30 секунди, фотоистория или текст. И още нещо! Пиши до избрани компании, ги насърчи да произвеждат по-малко замърсяващи изделия. Можеш да провериш блока Zero Waste Sofia за примерни и то много добри текстове и писма до бизнеса. Малки съвети от опит. Определи съд, например голям кашон, само за пластмасите за еднократна употреба и го обозначи с табела. Не забравяй да обясниш на останалите членове на домакинството как да го използват. За да избегнеш евентуална неприятна миризма от опаковките, ги изплаквай добре от остатъците от храна. Снимай по-любопитните предмети и купа с несортираните или сортираните ти отпадъци. Имаш въпроси? Пиши ни на plastic-free@zazemyata.org. Успех!